Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Лавина от сигнали срещу Иван Гешев и Борислав Сарафов заля Върховния касационен съд. А Гешев направи в Страсбург първи коментар за решението на Висшия съдебен съвет да го отстрани от поста главен прокурор. Ще изчакам решението на президента Радев относно указа за моето отстраняване. Ще изчакам решението на Конституционния съд. Прибиха председателя на българското дружество в Струга. Там го нападат група мъже. Така е казал, че са хора от Струга. Той ги знае кои са. Поредни сблъсъци на косовската полиция с представители на сръбското малцинство в етнически разделения град Северна Митровица. Това са късните новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Лавина от сигнали срещу главния прокурор Иван Гешев и неговия заместник и шеф на националното следствие Борислав Сарафов заля Върховния касационен съд. Три сигнала срещу Гешев и два срещу Сарафов вече са на вниманието на ръководителя на наказателната колегия на ВКС. Именно съдя Лада Паунова по закон трябва да направи преценка дали изнесените по сигналите данни са обосновани и да ги разпредели по компетентност. От ВКС съобщиха, че на 20 юни изтича срокът, в който наказателни съдии от окръжни и апелативни съдилища в ранг съдия във ВКС могат да изразят съгласие да работят по разследване на сигнали срещу главния прокурор и неговите заместници. Първият сигнал постъпва само ден след като законът, определящ правилата за разследване на главния прокурор и неговите заместници, влиза в сила. Той е срещу заместник главния прокурор и директора на националното следствие Борислав Сарафов. На ръководителя на наказателната колегия във ВКС е изпратена прокурорска преписка по медийни публикации с твърдения за имотни сделки на близки и членове на семейството на Борислав Сарафов. На следващия ден от Софийската градска прокуратура изпращат във Върховния касационен съд два сигнала срещу главния прокурор. Единият съдържа жалба и молба от граждани на име Здравко С, като не се уточнява какво се съдържа в материалите. Другият също е от гражданин, отбелязан като Радослав П, и в него има твърдение за действия и бездействия на главния прокурор именно по влязлата преди два дни в сила процедура за разследване на обвинител номер 1 и неговите заместници. На третия ден, след влизането на механизма за разследване в сила, постъпват нови два сигнала. Единият е от прокурор в Софийската районна прокуратура, който води разследването срещу двама участници в аферата 8-те джуджета. Бившият следовател Петю Еврото и формалният собственик на Изамет Кристиян Христов за незаконно подслушване. Наблюдаващият прокурор намира данни за извършено престъпление от заместник на главния прокурор и свързани с неговата дейност лица. Вторият е от прокурор във Върховната касационна прокуратура, който препраща в ВКС сигнал от Фаик Х, подаден в националното следствие с твърдение за извършено от главния прокурор престъпление от общ характер. В случая не се съобщава точно какво е престъплението. В Страсбург главният прокурор Иван Гешев направи първия си коментар след вчерашното решение на ВСС да прекрати предсрочно мандата му. Каза, че ще говори в България, след като президентът и Конституционният съд се произнесат по решението. Гешев беше изслушан от мониторинговата група за демокрация, върховенство на закона и основни права към Комисията по правосъдие в Страсбург. Рано сутринта словашки евродепутат от Европейската народна партия поиска мониторинговата група да отмени изслушването на Иван Гешев, защото той вече не бил главен прокурор. Искането му беше отхвърлено от останалите. Някои политически групи, включително моята, бяхме против среща с отстранения главен прокурор заради вчерашното решение на Висшия съдебен съвет. В края на краищата мнозинството реши да го изслушаме. Важното послание от тази среща е, че България трябва да напредне с правосъдната реформа. Стискам палци на новото правителство да извърши промените в Конституцията и останалите необходими промени, за да могат хората в страната да имат доверие в правосъдната система. Иван Гешев и евродепутати от ГЕРБ, които не са част от мониторинговата група, изчакаха заедно решението дали ще има изслушване. Според Емил Радев, ставащото в България е трус, който разваля добрия имидж на страната ни.
Ние нямаме отношение, още по-малко ние сме политици в парламент. Решенията в съдебната система са компетентни, нищо Висшия съдебен съвет да взема. Разбира се, това, което става в България, това е трус за всички и в момента, в който настояваме максимално бързо да влезем в Шенген и така нататък, тези процеси, за съжаление, не подпомагат добрия имидж на България и кандидатурата ни за Шенген. Според Елена Йончева, ГЕРБ са се опитали да спрат изслушването на Гешев. ГЕРБ и НП години наред подкрепяше главния прокурор. Години наред. И в момента, в който той започна да дава повече информация по разследване на различни дела, изведнъж се опитаха да му запушат устата и си задаваме въпроса защо. Заместник министърът на правосъдието Емил Дечев, който също беше изслушан от групата, коментира действията на Гешев през последните седмици. В един момент, когато се видя, че е вече сигурно, че ще бъде прият закона, който предвижда механизъм за ефективното разследване на главният прокурор от независим от него орган, а именно съдия, който е избран временно да изпълнява ролята на прокурор. Изведнъж тогава, най-после, главният прокурор и ръководената от него институция, прокуратурата, прогледнаха и чуха най-после за фактите, за информацията, за които всички ние знаехме от години. И това именно създава едно впечатление за липса на безпристрастност. Иван Гешев отказа коментар преди изслушването, което продължи не повече от 20 минути. След напускането на залата беше лаконичен. Както винаги, обсъждахме важни въпроси, като правовата държава и върховенство на закона, с мониторинговата група, въпроси като зловредното руско влияние, корупцията по високите етажи и всичко, което интересува нашите европейски партньори. Аз ще изчакам решението на президента Радев относно указа за моето отстраняване, ще изчакам решението на Конституционния съд и каквото имам да кажа, ще го кажа в България. Председателят на мониторинговата група Софи Индфелд беше изненадана от решението на Гешев да дойде в Страсбург в момент, когато се гласува отстраняването му. Няма да ви изненадам, ако ви кажа, че в миналото с Гешев сме били на различни мнения. Той будеше противоречия преди, буди и сега. Той избра да пътува до тук, а в същото време една от забележките при отстраняването му е била, че решението в София е взето в негово отсъствие. В крайна сметка решението да дойде тук е негово лично. Според Индфелд, наблюдението върху България ще продължи, защото страната е изправена пред още много предизвикателства. В Европейския парламент обаче са обнадеждени от готвените в София реформи. От прес-секретарията на Държавния глава съобщиха, че предложението на пленума на ВСС за предсрочното освобождаване на главния прокурор е заведено днес в деловодството на администрацията на президента и се разглежда. Информация за скандално назначение, което не е съгласувано между ППДБ и ГЕРБ-СДС, е била тема по време на срещата в Министерския съвет между партиите в управляващото мнозинство. Срещата е трябвало да обсъди управленската програма и механизма за координация и взимане на решение. На срещата, която се е провела в късния следобед, обаче е повдигнат въпросът за това дали съпругата на Даниел Лорер, Виолета, е назначена за представител в Европейската инвестиционна банка. Според хора, участвали в срещата, нито членове на ПП, нито от ГЕРБ са били наясно с въпроса. От Министерския съвет заявиха, че нямат информация такава среща да се е провеждала. От Финансовото министерство уточниха за БНТ, че изборът на представител в Европейската инвестиционна банка става след решение на Министерски съвет по предложение на Финансовото министерство. Такова предложение няма към момента. Говорителят на служебното правителство на кабинета Донев Антон Кутев заяви, че представител на държавата в Европейската инвестиционна банка по тяхно време е била служебният министър на финансите Росица Велкова, но тя вече не представлява страната и че те не са издигали кандидатурата на Виолета Лорер. В писмена позиция до нас от ГЕРБ заявиха, че са разбрали за номинацията на Виолета Лорер от медиите. Малко по-късно отново от медиите разбрали за оттеглянето й. Подобни разминавания в комуникацията между партньори са недопустими и не бихме ги толерирали, допълват оттам. От Продължаваме промяната не коментираха темата. И още от деня.
през последните часове количествата дъжд в Северозападна България намаляват. По-сериозни са били валежите в Правец, Пещера, части на София и Етрополе. В Берковица се опитват да се справят с последствията от вчерашната стихия. Прокуратурата започна проверка заради критичната обстановка. Прокурорите ще проверяват адекватно ли са реагирали местните власти и дали са предприели всички превентивни мерки. Един път почна да бочи водата. Веднъж дойде голяма приливна вълна. После подред започнаха да се носят колите. Това е на коншията. Червена пита са на коншията. До мен близнецата ще бъде. Това на другия коншият. Новия на другия път. На бъдонако му път другата кова е унава парко. Станало за секунди. Водата заляла къщите и само късмет спасил живота на десетки. Няма се да представя какво е страшно. Водата те носи. Аз съм била до кръст с вода само и само да спасим децата и майка ми. Изкочихме на втори етаж и до тук. Важно е, че сме живи и здрави. А сега дойде ли, сигурно ще бутне и къщата. Водата докъде дойде и аз стоим тук и унуко ме грабна. Ми изнесе горе на втория етаж. Мъжа ми той е с операция. Направо ще да го удави. То ще го отнесе водата. Направо ще го отнесе водата, мъж 110 кила. И аз гребем шибна вратата, там я отвори и всичката вода вътре. Всичката вода вътре. Жители на Берковица смятат, че причината водата да тръгне през града е собственик на имот в индустриалната зона, който постоянно разрушава дигата на реката, за да не заобикаля. Проблемът е от 2014 година. Понеже той има път отгоре, обаче не му се минава, защото от тук му е по-удобно, прекопава си реката постоянно и си влиза през това нещо. Значи реката постоянно стои отворена, ние разчитаме, че няма да има дъждове. Като почне да вали, както аз, така и моите служители, ние звъниме, те първо го търсиме да му се помолиме да дойде да затвори реката. Затваря той реката, ама вчера закъсне, защото не беше на место. Уведомени са и басейнова дирекция, имаме пускани сигнали на 112, имаме пускани сигнали към кметицата. Никой не иска да му каже, какво си иска, това си прави. И трябва да има в момента оперативна група да разследва защо коритото на реката е празно, а тук точно е пълно. Защото той го е насипал, да може да минава техниката. Свързахме се с собственика на имота. Това не е истина. Тук има брод. Разрешено е от Общинския съвет 2005 година. Това брод е затваран и отваран стотици пъти. Брода беше затворен още на първи, когато стана наводнението в квартал Раковица. Лично човека, който ме обвинява, ни се обади, та дойдохме да го запечатихме, го затворихме. Хората посочват като проблем и масовата сеч в горите над Берковица, както и непочистените корита. Коритата са изключително държавна собственост. Макар и в урбанизираната територия, те са изключително държавна собственост и за да бъдат почистени е необходимо разрешение, както от РИОСВ, така и от басейнова дирекция. Така че не можем да упрекваме който и да е, че не е почистил речните корита. Както влязахме и почистихме Берковска река, за съжаление, само 10 метра малко по-натам, вече влизаме в неурбанизирана територия, която е в компетенциите на областния управител и тя остава непочистена. Така че във всяко едно следващо наводнение, като снощното, което беше в Берковица, предстои тези имоти, които са там, да бъдат наводнени отново. 85 военнослужащи от Враца вече разчистват засегнатите имоти. Пътноподдържаща фирма е осигурила багери и камиони. Отново нападение срещу македонец с българско самосъзнание. Председателят на българското дружество в Струга, Бекир Кадриевски, е бил нападнат от трима или четирима неизвестни. Той в болница в Струга има затруднение с дишането. Нападението срещу председателя на Сдружението на българите в Северна Македония, Шемето, Бекир Кадриевски, е станало около 13 часа днес, разказа съпредседателя на организацията българинът Живко Чакръкчиев. Колегата е бил до стадиона в Струга и там го нападат група мъже. Така е казал, че са хора от Струга, той ги знае кои са. Едните са го държали, друг го е налагал с бокс, след това са го повалили на земята, ритали са го и единственото, което е чул, са го наричали мръсен българин. Според Чакръкчиев всички наранявания са по тялото, като нападателите са внимавали да не удрят лицето. Опитах се да говоря с него, единственото, което разбрах е, че полицията е уведомена,
Той е в болницата и каза, не ми е добре, не мога да дишам. Колегата на пребития мъж разказа, че Кадриевски е бил добронамерен към всички хора, а в сдружението обединявал членове от мюсюлманското и християнско вероисповедание и не би предизвикал напрежение. Това, което се е случило, не е било благодарение на нещо битово или пък закани, обиди или пък някакви дългове и така нататък. Това е абсурд. От външното ни министерство съобщиха, че служител на Генералното консулство в Битоля вече е изпратен в град Струга. Към момента се изясняват фактите около случая и дали той е в резултат на престъпление от омраза. Поредни сблъсъци на косовската полиция с представители на сръбското малцинство в етнически разделение град Северна Митровица. Повод стана задържането на предполагаем ръководител на сръбско паравоенно формирование. Напрежението в Северно Косово ескалира, след като през май Приштина наложи за кметове косовски албанци в 4 населени места с преобладаващо сръбско население. Там косовските сърби бойкотираха местните избори през април. Последните сблъсъци се разиграват в деня, в който косовският премиер представи план за деескалация от 5 точки. Той предвижда нови избори в 4-те оспорвани общини и незабавно подновяване на диалога с Сърбия под егидата на Европейския съюз. Трима души са убити, а други трима ранени при серия от атаки в английски град Нотингам. Убитите са двама 19-годишни студенти от Нотингамския университет и 50-годишен мъж, който беше открит мъртъв на друго място в града. При отделен инцидент бус се опитал да прегази трима души, които в последствие са откарани в болница. Състоянието на единия от тях е критично. Полицията смята, че случаите са свързани. Задържан е 31-годишен мъж по подозрение в убийство. За сега не се споменава за възможен терористичен мотив за нападенията, но в разследването участва полицията за борба с тероризма. Бившият американски президент Доналд Тръмп пледира невинен по всички 37 федерални обвинения в незаконно съхранение на секретни документи след края на мандата му. Той отговаря и за възпрепятстване на усилията на правителството за връщане на държавните тайни. Правосъдието разреши на Доналд Тръмп да напусне без ограничения и парична гаранция съда в Майами, където се яви за изслушването. То дава начало на дълга съдебна битка, която ще се разиграе, докато бившият държавен глава води кампания за президентските избори до година. Привърженици на Тръмп се събраха днес пред съда в Майами. Властите бяха готови за идването на 50 000 демонстранти и евентуални прояви на насилие, като при штурма на Капитолия на 6 януари 2021 година. И отново у нас домашен арест за прокурорския син Васил Михайлов, подсъдим за телесни повреди, хулиганства и закана за убийство. Решението е на районния съд в София и не окончателно. То гласи, че младежът ще бъде с гривна с сателитно проследяване. Преди около година Михайлов отново беше пуснат под домашен арест, но бяха открити нарушения и съдът отново постанови най-тежката мярка за неотклонение. Над 117 000 седмокласници и десетокласници се явиха на националното външно оценяване по български език и литература. Преразказът на седмокласниците беше разказът Ева, която расте и се смалява на Иванка Могилска. А десетокласниците работиха върху текст на Гераците на Елин Пелин. За седмокласниците този опит е важен, защото е вход за гимназиите. Жребият избран седмокласниците да работят днес по варианта 2 от 2 възможни. Той беше изтеглен рано тази сутрин в Просветното министерство. За изпита на десетокласниците вариант не се тегли. Не очакваме да има някакви проблеми. Надявам се да няма. Децата да са спокойни, да им харесват това, което пишат и да представят най-доброто от себе си. Седмокласниците решават тест от 25 въпроса и пишат преразказ върху неизучавана творба. Оказа се, че трябва да преразкажат разказа Ева, която расте и се смалява, на Иванка Могилска от името на неутрален разказвач. Разказът е написан специално за националното външно оценяване. Учениците казаха, че е бил лесен, без трудни думи и много описания. Не беше трудно, но забрах някои неща и затова. За какво се разказва вътре? Еми за Ева, която расте спрямо емоциите и когато е тъжна става малка, когато е весела става голяма. Намерих се една грешка след като предадох на 24-ти въпрос. Надявам се да не ми изиграе лоша шега. Хареса ли ти преразказа? Ами да, нямаше думи, които да ме затрудняват. Надявам се и добри резултати да имам.
Седмокласниците трябвало да опишат с няколко изречения и какво внушава одата опълченците на Шипка. Десетокласниците решаваха тест от 23 въпроса. Работили са по отказ от гераците на Елин Пелин и са правили резюме на текст за Дуран Кулак. Текста, който ни беше даден за резюмиране, не беше сложен и да, наистина не мисля, че има нещо, от което толкова да се притесняваме. Трябва ли да има тази матура, този изпит? Ами, според мен не, но е хубава проверка какво е нивото на учениците. Сигурност не беше особено трудна, имайки предвид какво сме учили по принцип. Трябва ли да съществува този тип изпит? Абсолютно не е нужно, според мен. Защо? Ами, смятам, че просто допълнителен стрес за учениците. Резултатите и от двата изпита ще са готови до 28 юни. Новините в развитие следете и на сайта ни bnetnews.bg. Хубава нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.